Нека всички си спомняме с добро тези времена, когато ние сме били ученици, и да пожелаем и добродетели на тези млади хора, за които днес е първият учебен ден от тази учебна година. Държавата ще осигури ли средства за газ в тези училища, които се нуждаят от него, от средства за газ? Аз вече отговарях, може би 50 пъти на този въпрос. Ние сме в бюджетна процедура и във връзка с индивидуализацията на ситуацията на всяко конкретно място ще се преценява по какъв ред в рамките на закона ще се преодолеят евентуалните, подчертавам, затруднения във връзка с икономическата ситуация в страната. Присъствено обучение ли ще пожелаете или? Вече обявихме тази цел още преди един месец, че максималната цел, към която се стремиме, присъствено обучение в училищата, да забравим недостатъците на дистанционната форма на обучение и само при форс-мажорни обстоятелства, наистина извънредни обстоятелства, да се търси онази най-добра форма, която би допринесла за по-доброто образование на нашите деца. В хипотези за евентуалност не мога да преценя. Вече обяснихме в съвместни интервюта с министъра на здравеопазването, че целта е максимално присъствено обучение и при възможност най-малка изолация на учениците в присъствена среда. Аз сега отивам в Карлово. Информирали сме за ситуацията. Ще се започне присъствен учебен процес, уточнена е транспортната схема и ще видим на място как ще се продължи по-нататък.